Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Сутринта ще има повече слънце. Ще се затопля, а валежи ще има около обед, като по-съществени те ще бъдат в планинските райони от Западна и Централна България. Източният вятър ще подгони облаците към западните части от страната. Почти без валежи ще бъде времето в района на Видин и по Черноморското крайбрежие. Вятърът ще бъде слаб до умерен от изток със скорост до 7 метра в секунда. Максималните температури ще бъдат от 26 до 30 градуса, в района на Сандански до 32. В събота ще има повече слънце, времето ще се затопля, над планинските райони ще има валежи. В неделя ще бъде слънчево и топло с температури от 27 до 31 градуса. В понеделник и вторник времето ще остане слънчево. Следобед ще се развиват купести облаци над планините. Една след друга облачни системи от океана ще достигат до централните части на континента, като валежите и грамотевиците ще бъдат често явление в централноевропейските страни. Дъждовни облаци ще достигат и до Западните Балкани, а през следващите дни Балканите ще бъдат далеч от активните атмосферни процеси, с по-малко дъждове и много слънце и летни температури. Проливни валежи и силни ветрове ще има в Германия и над Франция. Докато в Западна Европа температурите ще се понижават, на изток ще бъде сравнително топло. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.